Кой е Базилиска? Хари Потър. Базилиска е реална легенда на повече от 2000 години, която се споменава дори в самата Библия. Поред римляните това е пустинно чудовище, което кара всичко около него да умре, а змиите се плашат дори от съскането му. Хари Потър и стаята на тайните. Базилиска е гигантска змия, която живее в тайна стая в Хогвартс, но в легендите Базилиска е малък, около 30 см, и все пак го наричали цар на змиите. Ражда се от яйце на кокошка, измътено от жаба, противоестествено създание. Заради това според някои това било дете на злото. Убивала само с поглед, птиците падали от небето, а тревата около него изгаряла. Негов естествен враг бил петела и неговото кукуригане, символа на зората и светлината, убивал Базилиска моментално. А Джей.Кей. Роулинг взима всички тези легенди и го превръща в едно от най-свирепите чудовища в магическия свят. И да, Хари Потър той пак умира от песента на Петел, или по-скоро Феникс. Фокс го ослепява, а Хари го пронизва с меча на Грифиндор. Светлината побеждава погледа, а древната легенда оживява.